welcome back. And thank you for welcoming back. Това, което виждате между другото в момента, за известно време ще бъде наше място. Така че тази зала ще можем да я ползваме за различни събития. И ако може да затворим това ще използваме вентилацията. Благодаря ви за търпението, благодаря ви за тур. Имаме хора, които пътуваха 300 колко метра. 370 км да сме заедно, за което благодаря и наистина това е супер шанс за мен отново. И благодаря, че ни намерихте, благодаря, че намерихте новия вход, стария вход. И предполагаемо това ще бъде зала, която ще ползваме за обучение и се надявам с някакви база можем да работим тук по различни поводи. Причината да не сме в, съвсем за кратко да обяснявам, причината да не сме в Арена Дистерлига и в Кристал, където бяхме в последните 3 години, е защото те имат нови политики, нови стратегии и съответно техния опит от последните години очевидно показва, че трябва да дадат някакви корекции. И съответно техните корекции са свързани с нови управители, новите управители са свързани с нови цени. И съответно гърдало тяхното настояване беше ние да сме преди 3 пъти по-сериозни инвестиции, отколкото нормално. И то за един път. И преди нашите инвестиции бяха към един найем, но сега вече станаха 3-4 найема. И то само за 4 часа и половина месечно, така че надявам се това място да е подходящо и да ни носи успех. И съответно да имаме възможността да работим тук. Имаме дъска, някои от вас, с които сме делили заедно дъска, знам, че това е опасно. Я съм и дъска. Това е сериозен проблем. Дори само с дъската, нали, малко почваме да приличаме на лабораторията на Луди учен. Но се надявам наистина да можем да вземем наистина правилно позиция и съответно да бъдем полезни. Още в самото начало искам да ви кажа за една моя мания. Буквално съм фанатичен на тази тема и някои от вас сте го забелязвали вече. Но моята мания е да стигнем. И понякога така се получава, че моето да стигнем е много странно за останалите, но ако си представите, сме във въздуха, аз съм маниачен на темата всеки да си спи в леглото и всеки да си е на възглавницата след малко. И съответно една част от мен дава всичко от себе си, не знаем колко двигателя имаме, съответно колко крива, кой е изключил, кой не е изключил, под каква атака сме. Моята задача е да стигнем. Знам, че не винаги е ясно какво означава да стигнем, но аз имам вътрешно усещане за това, къде трябва да стигнем заедно. И моето настояване към вас е да бъдете толерантни към мен и за това, че ви пребомбардирам с много информация, с много ноу-хау. Но това, което ми се иска наистина е всяка среща заедно да я гледат като много голям, може би през океански полет или като много голяма мисия, която сме преминали успешно заедно. Може да кажем, че това е велика битка, някой може да каже велико сражение, друг може да каже важно състезание, но за мен всеки път това е, как да кажа, маниакална възможност да проявя маниакалната част от себе си и съответно да стигнем до някъде, където никога не сме стигали заедно по възможност и съответно всеки от нас да стигне на ново място, там където никога не е бил. И съответно това място да бъде много силно място, място на силата за всеки от нас и да се превърне в ресурсно място. Така че нещата, които ви давам, понякога са твърде много, понякога могат да ви се струват много абстрактни. И това, което виждам и този път е всъщност, че логиката на това, което правим, не е линейна. Така че това, което понякога може да ни се струва нелогично, е просто част от един много по-голям ред. Така че ви благодаря за това, че сме заедно в този ред. И ви припомням, че освен че говорим за начало, среда и край, винаги говорим за минало, настояще и бъдеще. И съответно това са неща, по които имаме да работим, измерения, по които можем да работим. И можем да кажем, че това са различни отсечки, ако погледнем една линия. Но можем да кажем, че началото, средата и края са като три части на един триъгълник. И съответно това са трите върха и съответно това са трите страни и можем да кажем, че това са три отрязъка от един кръг. И съответно ние всеки път можем да мислим за тях, да разглеждаме себе си, да разглеждаме света и съответно тези три фази
са свързани с началото, средата, края, с характера, с темперамента, освен на нас и на всичко около нас. Така че, ако погледнете заглавието, имате три фази сила за цялост. Един от начините, по които ставаме успешни, е като стратегираме тези части. На тези от вас, които ви е горещо, особено в тази част на залата, просто ще ги преместим в някакъв момент с вентилатора, ако сте окей. Okay. Така че да е към вас. Моля, просто подавайте сигнал за вентилация. Окей. Okay. Много сте любезни, познавам ли. Окей. Благодаря за насърчаването. Така, вижте хаштаговете. Хаштаговете са успешен екип. Три фази. План за успех. Цялостна стратегия. Хаштаговете са едно опорни точки. И ще ви помоля още в самото начало да се центрираме с едно твърдение, което можем да проверим, но освен да проверяваме, имаме и да фиксираме. И това твърдение е: аз съм успешен. И това аз съм успешен е в центъра на всичко, което правим. Едната задача е да постигнем успеха, но другата задача е да осъзнаем, че ние вече сме успешни. И всъщност ние тръгваме от начало, когато още не сме успешни. И обикновено смятаме, че краят е, когато сме успешни. Краят е, когато сме успешни. Всъщност аз ви казвам нещо, което да имаме като хипотеза. Край началото съм мира в една и съща точка. Край началото съм мира в една и съща точка. И всъщност аз съм успешен е винаги център на всичко, което правя. И в известен смисъл това е homecoming, това е завръщане от дома. Homecoming. И съответно единственото, което имам да направя, е да вляза в самия себе си и в центъра на всичко, което правя, където вече съм успешен. Тоест това е по-скоро модалност, отколкото действие. Модалност. Режим на работа. Това е настояща на вас. Ето, почна да си личи. Да. Че мания за обсепане към бъсни и празни пространства. Окей. Втората нагласа, значи молбата ми е просто да си кажете на себе си: аз съм успешен. Аз съм успешна. И да усетите отклика в тялото си. Окей, ще го правим някакво бързо. Някои от нас никога не са го правили. Други от нас са тренирали. Но аз съм успешен е нещо, което имаме да правим. И след това, днес работим по екипът. Екипът ми е успешен. И вие всички знаете какво означава да имаш добри приятели до момента, в който не излизаме заедно на джогинг. И как планираме разни работи. Как планираме разни работи, обаче по някаква причина моите приятели точно сега са в чужбина или точно правят нещо друго или сега си намерили гадже и по някаква причина не мога да решите на тях. И не е мисля. В бъдещето много рядко сме успешни в настоящето. Молбата ми е така. Да допуснем, че всички хора, които наричаме отбор, екип, организация, приятели, любими хора, също са в центъра на такъв кръг. Това е техният кръг. И съответно единственият начин да ги приближим в успешността е да ги обозначим като вече успешни. Окей, т.е. всеки един от екипа ми е вече успешен. Може да е най-загубеният човек на света, но моето усещане е, че този човек е вече успешен. И той, тя, единственото, което имат да направят, е да бъдат призвани, да бъдат посочени, да бъдат насърчени и да им бъде припомнено, че вече са успешни. Естествено, това е свързано с някакви условия също. Не можем просто да си говорим и да си фантазираме. Но, ако допуснем, че в центъра си всеки от нас вече носи успеха и вече носи качеството и състоянието на успешност, нашата задача е заедно да се върнем от това. Homecoming. И за тези от вас, които не знаят, има игра на думи в Homecoming. И съответно последния Spider-Man. Изключително така силно ви го препоръчвам да го гледате. Homecoming означава и завръщане след ваканцията. И означава едновременно с това връщане към учебния материал, връщане към състоянието ни и качеството ни на студенти, на ученици. И съответно обикновено има и баба. И баба е някаква форма на празненство,
на някакъв вид зрялост или някакъв вид споделеност. Тоест, за нас всичко, което правим, ето това нещо е homecoming. Аз съм ви казвал, наричам нашите списъци, въпросници, системи, превозни средства, наричам ги dream catchers, т.е. ловци на сънища, ловци на мечти. Едновременно с това, това е мрежа да ловим самите себе си. И това е мрежа да се ловим обратно дома. Представете си с един такъв въпросник, вие всъщност какво правите? Слагате таргета си в себе си и слагате таргет лок. Т.е. вие казвате, целта е заключена, аз започвам да се придвижвам към тази цел. В тези мрежи, представете си, всичко това са траектории и хаштагове, диези, които се припокриват. Има различни съответно ограничителни условия, ограничителни условия, ограничителни условия, множество, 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 множество. И всяко нещо всъщност е ловене на самите себе си и ловене на това, което сме. И съответно по този начин всъщност ние се озоваваме от дома. И с тези въпроси ние се озоваваме от дома, където сме. От дома, където сме. И вече дали ще го наречем успех, дали ще го наречем супер успех, дали ще го наречем реализация, но това са начини. Да стигнем там, където искаме да бъдем. Окей. И така, молбата ми към вас, за това, което имаме заедно и за всичките хора около вас, е да им подарите 30 минути. Да им подарите 30 минути, съответно да им подарите въпроси и да им подарите презентация. Всички вие сте центъра на такъв кръг. И съответно, вие сте център на влияние. И аз бих казал, че сте център на безкрайно влияние. И съответно, вашата връзка с всеки един от хората в живота ви, всеки един човек, за който сте влиятелни и за който сте загрижени, всъщност това е шанс. Шанс да ги заведете от вас. И съответно, дали ще му речем лидерство, дали ще му речем реализация, някой може да каже спасение, ако е религиозно спрак. Някой може да го нарече успокоение, хармония, баланс, както искате. Някой може да нарече просветление тогава. Но вие ставате център на повдигане, подобрение, на постоянна позитивна промяна за всеки един в света ви. И съответно, вие можете да се превърнете в център на добро влияние. Вие сте единствените хора, които могат да повлияят в това време пространство. Okay? И така, всяко обучение, което сме правили до момента, това са може би над 70 обучения, има 30 минути безплатно. Окей? 30 минути безплатни, според мен тези 30 безплатни минути са много подходящи за да подигнете хората и да им дадете знания, да им дадете преживяване. Няма значение, че от дистанция. Но вие ще се превърнете точно в такъв тип център и ОС за тяхното подобрение. И затова те да се открият. Не ние да ги юркаме, не ние нали, да ги печелим, не ние да ги обръщаме в някаква вяра. Не, просто вие по силата на вашето влияние, по силата на вашето откровение, ако щете, можете да го влияете. И това е красиво. Съответно, моята молба към вас е да се превърнете в център на подобрение за себе си. Това е. Така че за мен съвършенството на всички хора около вас минава през вашето съвършенство. И съответно това, което сега ще правим, е да преговаряме как се създава съвършенството и как съвършенството работи като дисциплина. Окей, всичко, което правим, е среща, освен с някакъв вид външен ментор, както е ясен, както съм аз, е среща извътрешния ментор. Някъде в нашия център е собственият ни водач. И съответно, ако ние забравим, че тези въпроси са зададени от друг човек, ако ние забравим, че това е продуктна система, то тогава ние се срещаме с мъдрия себе си, с умния себе си, с онази чувствителна част, която вече е това, което ние искаме да бъдем. И която най-вероятно вече си в центъра и вече е постигнала всичко, което ние искаме да бъдем. На тази картинка имаме ментора и това е Iron Man или Железния човек. Това е, нека да кажем, един богат или апер, филантроп, бухем, но който е безкрайно благонамерен към мистер Паркър и младия Спайдермен. И обърнете внимание, нагласата, която ви предлагам да имате, е Настарсън. Настарсън. Okay? Единия вариант е да си кажете, окей, аз съм Настарс при външен човек. Например, аз днес, всички, които сте в тази зала, всички, които гледат от дистанция, гледам на всички вас като на преподаватели, гледам като на треньори, гледам като на лидери, гледам като на бъдещи мъдреци, ако щете на гуру. Окей, всичко, което искате. Както и да го наричате, гледам на вас така.
Може би малко имам притеснение в момента да играем душите. Окей, кой ти има нужда? Вода, водички. Може ли да преместим малко водички на цялото? Кой ти има нужда? Но другата ситуация, другата гледна точка или другото измерение, което ви предлагам, аз съм при себе си. Окей, просто си представете най-добрия себе си. За някои от вас това може да е съвършение сърфист, за някои от вас може да е съвършение пилот на космически кораб. Но вие, този сега, който сте днес, е настащо и бъдещето ви аз. Бъдещето ви аз е взел машината на времето и е дошло. И вас, за ви тренира. И всеки път, когато влезете в този режим, вие всъщност не настащите самите себе си. Е, всъщност, това съм аз и това съм аз. Окей, едното и другото съм аз. И големия и малкия съм аз. И непохватния и супер умелия. Все съм аз. Въпросът е да мога да преминавам в това друго ниво на съзнание и съответно да преминавам в това друго ниво на образност. И съответно да научавам неща за себе си. Да отивам отвъд. И така, ще имаме най-доброто. Това, което ви моля да имате като изначална нагласа. Тотална позитивна нагласа. Предния път имахме такова упражнение. Позитивираме се. Ще имам най-доброто. Всички ние се стремим към най-доброто. Просто изпълнете се с увереност. Буквално вдишайте увереност сега. Това като упражнение. И си кажете, ще имам най-доброто. Okay. И устете до върха на пръста ми, така си какво означава да имам най-доброто. Ще имам най-доброто. Окей. И така. Ще правя най-доброто е втората нагласа. Ще правя най-доброто. Едното е да работите с себе си, като ментор само на себе си. И постепенно вътрешният ви ментор ще става все по-силен. Окей. Другото е едновременно с това да работим с другите хора, които са около нас. И да им даваме този ментор. Някои от нас сме млади, нямаме достатъчно опит, няма значение. Докато работите по своя вътрешен ментор, помагайте на хората наоколо да стигнат до тяхния вътрешен ментор. Ако има хора, които около вас не искат да ви слушат, не искат вие да сте техния човек, просто ми кажете, искаш ли заедно всеки един от нас по-отделно да се свърже с треньор в себе си? И да каже, тренер, да. Тренер, тренирай ме. Окей? Просто си правете такъв тип, проверки, такъв тип договорки, защото голяма част от нас, особено в България, все още сме в много ранна фаза и сме в страст и съответно сме свързани с големи екшен, не признаваме други хора, трудно ли е да признаваме авторитети. За нас авторитета или е някакъв странен тоталитарен чичко, който никога не сме срещали, големи лош вълк, или някакъв супер шеф, или някакъв човек от бъдещето, който е неизвестен много далеч. Но ние пропускаме всъщност, че в нас също има такава възможност. И идеята ми е следната и ви предлагам да проверите. Когато се наситим на уважение, когато се наситим на независимост, когато се наситим на почет, ние имаме възможност да стигнем до ново ниво. И това ще бъде различно ниво. И тогава това ниво ще бъде окей. И ще бъде всички. И ние нямаме да се доказваме как другите не стават, а ние сме много велики. А ще бъдем окей с това, че всеки е на нивото, на което е и непрекъснато става по-добър. И съответно всяко нещо, което постигаме, не е просто за нас, а е за всички останали също. Хората около нас имат нужда от това доверие. Ние имаме нужда от това доверие. И когато успеем да разберем, когато успеем да предадем това чувство, че моят успех не е за сметка на твой успех. Моето знание или моята правота не е за сметка на твоята правота. Тогава нещата ще се променят. Окей? И ви моля да бъдете проводници на точно тази идея. Вие сте хората. В България все още имаме много слабо ниво на сигурност, слабо ниво на самоуважение. Не сме се наситили, все още имаме много голям дефицит на спокойствие, на увереност в собствените си знания. И ако успеем да си помогнем, ако се успеем в мисията да бъдем някой, ако успеем да създадем тази култура на самоудовлетворение, асертивност, тогава всички около нас ще бъдат различни.
идеи. Така че ето това е нещо, което ще правим много много. И си представете 20 човека, 30 човека, 50 човека, 500 човека със същия такъв тип център. Така че, работейки по списъците, всъщност ние работим по себе си, работим по други. Едновременно с това, докато работим по себе си, ние работим и по другите. Едното е само с нагласа, а другото е с разговори, с диалог и слушане. Окей, третото нещо. Ще станем най-доброто. Ще станем най-доброто си. Най-доброто не е. И така, предния път казахме, че сън е в средата. След това е правен. И след това имам. И всъщност отвътре навън. Имам е функция на правя. Правя е функция на сън. И когато човек атакува успеха отвън, то естествено се стреми най-вече към собственост, притежание, достояние. След това на позиции и съответно дейности. И най-накрая разбира, че най-важното е това кое. И всички книги, и всички филми, и всички учения, в които участваме заедно и не по-отделно, имам за цел точно да ги доведа това, кои са. И така, обърнете внимание, каузалността. Ще имам най-доброто, защото ще правя най-доброто. Ще правя най-доброто, защото ще бъда най-доброто. Но това е фокус. Това е таргет локът. Това е все едно сте заключили на екрана си и навигирате само там и на никъде друга. Ако се отклоня, си припомням. Хей! Имам да вървя към най-доброто аз. Което прави най-доброто. Най-добрата ми дейност. И съответно има най-доброто имане. Най-добрите собственост, притежание, достояние. И така, по същия начин за екипа си. Тренирайте екипа в това. Нахъсвайте ги, бъдете техни навигатори, бъдете техни тренери. Ще имаме най-доброто. Може да са ви просто приятели. Наравно, окей. Няма нужда от йерархия в случая. Особено хората, с които сте наравно по хоризонтал. Ще правим най-доброто. Ще стане най-доброто си. И така, ще имаме най-доброто, когато той е починено най-доброто ми. Правене, което е починено най-доброто ми. Бъдене. Хайде да видим решението. Аз ще развия цялостен план за успешен екип. Цялостен план за успешен екип. Ако не планираме, бъдем. Успешен екип. Единственият шанс да имаме успешен екип, да сме го планирали и да работим по него. Айде, ще овладея успехен. 100% ще успея. Може много да си тествате тези изречения и съответно да си ги казвате. Окей, като самовнушение, автосугестия. Този месец ще развивам екипите си системно във времето. Окей, още една хипотеза. Семейството ви, ви е екип. Когато ние да гледате на него като екип. Колегите ви, ако сте в университета, екип. На работа, екип. Хоби, спорт, екип. И съответно, вашата задача тук нататък е да мислите за себе си като някой, който развива няколко отбора. Някой, който развива няколко отбора. Вие знаете как. И естествено във това част са работа, ще ми е много трудно да събера 2000, но много ми се иска. Окей, някъде в ДНК-то ми, космическо ми земно. Окей, знаем го. Някъде не ми изглежда, че го знаем, но го знаем. Окей, след това, искам го. Това са двете условия. Знаем го, искам го. Трето условие е правилно. Знаем го съответствено интелект.
или на умови. Искрено да чувствате ли правило на физическото ви тяло. Окей. Това нещо се нарича цяло. Интегритет. Хайде да види първо точка. Какво ще искаш да дадеш за екипа си? И какво ще искаш да получиш? И така. В началото. Какво ще давате на хората си в началото? Изберете си един от екипите си. Може да е начинаещ проект, сега стартираш, може да е нещо, което виждате от 10 или 20 години. Ще давам. Какво ще давам на хората си в началото? Какво ще искам? Окей. Една от най-странните хипотези, особено на западния човек и особено на материалисти. Ние сме обучавани като западни хора и материалисти. Като слоеш и солнце вече със себе. Окей. Хипотезата е, че всъщност няма разлика между за другите и за себе си. Ако ние решим да наблюдаваме тази хипотеза, единия вариант е никой повече да не направим нищо за друг човек. Само мен да пива. Защото така, не ето аз като пия. Всички пият. То е ясно. Но обърнете внимание, не случайно съм сложил за другите равно за себе си, тъждествено. Okay. А не за себе си равно от другите. Тоест, моята молба към всички вас като лидери е да се насочите в за другите. Не казвам да забравите за себе си, но забравете, че себе си се намира само тук. Но себе си не е само това, което е за дрехите. Себе си не е това, което е само за кожата ви и съответно за черна кутия. Себе си е нещо много по-голямо. Колкото повече работите по това, толкова повече ще научавате кой сте и какво сте. Една супер интересна диаграма, без да искам да намерих, в която има съответствие между минало, настояще и бъдеще и съответно трите нива на човека. И нещо, което не се вижда в момента на илюстрацията, защото е много малка. Това е една диаграма, която е направена, колкото знам, в розенкройцерските модели. Човек наричал себе си Макс Хангел, не мога би и сега, но най-общо в миналото човек е като зародиш и съответно обърнат навътре, не затворен навътре. Окей, той е завит на кълбо към собствения си център, нека да кажем това е просто. В средата, настоящето, той е изправен. В бъдещето, той е обърнат към света. Окей, с едно човека се е върнал надал. И е станал като планета. Най-общо е това. И така, това, което ви предлагам, е да допуснете прозрачната еволюция. Прозрачна еволюция би го нарекла на доверието. Прозрачност означава аз съм ти, няма нищо друго на света. Няма значение кой човек. Няма значение това вашите врагове ли са. Няма значение това са хората, които искат да ви измъкват, или са хората, които искат да ви тероризират, или хората, които искат да ви малтретират дори, или хората, които искат да ви вземат нещата, на които държите и да ви навредят. Няма значение дали са хората, които искат да ви излъжат. Вие може да промените това, когато кажете, окей, аз съм прозрачен. Аз мога да не влияя на тебе по друг начин, но мога да бъда прозрачен. Моята прозрачност
е в центъра на еволюцията. Когато аз съм прозрачен с теб, знам, че поне моята част от договора е изпълнен. Е, ние еволюираме заедно. И така, прозрачна еволюция помежду.